Пазар, съобщи менеджерът на футболиста. Официалният сайт на Манчестър Юнайтед вече обяви, че Димитър Бербатов е част от отбора на европейските клубни шампиони. Българинът подписа договор за 4 години, а Тотнъм ще получи над 30 милиона паунда. Димитър Бербатов касна с чартър 4 следобед и помоли да отговаря на въпроси на пресконференцията. Кажете поне как сте преди изявлението. На летището го чакаха родителите му. Просто го прегърнах, исках така да го прегърна силно, за да го почувствам. Последните два дни са били инфарктни за футболиста и за менеджера му. Часове преди затварянето на трансферния пазар, сделката е била пред провал поради неразбиране между клубовете. Договорът е подписан 20 минути преди края. Тотнъм беше отборът, който ми подаде ръка и показа. Еми, позволи да покажа това, на което съм способен. Затова съм винаги и ще съм благодарен на тях, на феновете, на футболистите в отбора, които ми помогнаха да стигна до тук. Но най-вече на ето човек. Давай да така. Наистина бяха много интересни. Разбира се, в кавички, последните две дни, два дни, последните две нощи. Кажи как живяхме заедно един месец. Да, ние почти един месец живяхме така заедно с Митко, по мъжки. Готвахме се, правихме се, шикурахме се, играхме голф, играхме футбол в апартамента. Това са неща, за които те първо ще разказваме. Междувременно снимките на Бербатов се превърнаха в най-теглените от сайта на Манчестър Юнайтед, а клубът очаква добри приходи от продажбата на артикули, свързани с новото попълнение. Най-новите снимки на Бербатов. А вие сте фенове на Манчестър Юнайтед или на Димитър Бербатов? По-скоро на Бербатов и на Манчестър. Момчетата са следили до последно с нощи дали сделката за футболиста ще стане факт. За BTV новините, Генка Шикерова.